Свети Никола, чието име означава победител, е покровител на водите и пази хората от наводнение и удавяне. Той властва над моретата, реките, езерата и над целия подводен свят. В народните представи той е крилат момък с голяма физическа сила, летящ над моретата и закрилящ моряците и рибарите. Другаде го изобразяват като старец с дълга бяла брада. Вярва се също така, че Свети Никола е патрон на търговците, освен това помага на младите хора да се оженят. Преданията разказват, че Свети Никола спасил лодка от потъване, като запушил дупката и шаран. Народната традиция повелява обредния рибник и хлябовете да се освещават в църква или в къщи, а късове от тях се раздават на съседите. По-голямата част от рибника и хлябовете задължително се изяжда на семейната вечеря. Трапезата на Николден не се вдига през целия ден и е на разположение на гостите. Свети Никола е покровител не само на тези, които са кръстени на името му. Той е личен и семейен покровител, на който се урежда семейно-родов празник, наричан служба, молитва, черка. На този празник се канят роднини, кумове и съседи и се освещава голяма трапеза, която завършва с песни и веселба. Костите на Николденския шаран не се изхвърлят, те се изгарят, закопават се в земята или се пускат в реката. Вярва се, че така ще се опази и умножи плодородието и семейното благополучие. Костта от темето на шарана, която е във формата на кръст, се нарича кръхче, възрастните жени пришивали на капиците на децата, за да ги пази от зли сили и уроки. В деня на Свети Никола на трапезата, освен рибник и обредни хлябове, трябва да има и постни ястия – варена царевица, жито, постни сърми, чушки, боб. На Николден празнуват Никола, Николай, Николина, Ненка, Нина. Госпожо Николова, ядат ли хората в България, в Благоевград, риба и особено сега преди Николден? Хората в България и в Благоевград трябва да ядат риба не само преди Николден, а трябва да ядат риба през цялата година. Но, за съжаление, в нашия град, Благоевград, се яде много малко риба. Изключително малко. То същото се отнася и за страната. По данни в миналото, говоря за преди 15 години, преди промените, в България беше много голямо производството. Произвеждаше около 20 000 тона сладководна риба. Всичката тази риба се консумираше само в страната ни, не излизаше в чужбина. А сега вече консумацията на риба спадна много, защото и производството спадна. В момента България произвеждаме около 4000 тона сладководна риба. Това значи, че много минимално се хранят хората с риба. Нашето становище е, че това се отразява на здравето на хората. Не случайно хората в България са много болни, много лекарства се поемат, а хората би трябвало да знаят, че ако един път или два пъти в седмицата ядат риба и по възможност единия път да бъде пресна на рибата, това ще се отрази на тяхното здраве и ще намали тези заболяемости на сърце, на кръвно и на много други неща се отразява. Особено ползотворно би било храненето на риба на малките деца. Това е доказано в медицината, колко е здравословно, но не знам защо в този край не се яде много риба. Набляга се на месото. Сега покрай празника, каква риба предпочитат хората да си купуват? Покрай празника всякаква риба хората предпочитат. Хората, които умеят да чистят, предпочитат съответно сладководната риба, защото тя е по-качествена. И то си е традиционно. Шарана си е традиционна храна за Николденската трапеза. Поверието гласи, че рибата на Николден трябва да бъде с люспи, задължително. И колкото са по-голями люспите на рибата, толкова благоденствието в тази къща и на този човек ще бъде по-голямо. Затова хората трябва да се стремат поне на Николден да има на трапезата ни един хубав шаран или един хубав тулслоп, които риби са с люспи. Сещате ли се в момента някоя здравословна и вкусна рецепта с риба? Всякаква рецепта за приготвяне на рибата е здравословна. Всяка приготвена рибата е вкусна. Гарантирам, че произвеждаме една от най-вкусните сладководни риби в България, защото ние спазваме пълната технология на отглеждането на рибата. Независимо от това, че цената на рибата в България е много минимална в сравнение с това, което е в Европа, но независимо от това, ние правиме пълна технология. И заради това мога да ви кажа, нашата риба си е много хубава и наскара, и пържена, но бих могла да ви кажа как може да се напълни един традиционен шаран за Николден. Аз, например, как го правя? Аз го правя
по няколко начина, но този път ще ви разкажа за най-традиционното, което е с крумит и орехи. Голямо количество крумит, на едро нарезан, се запържва, но много малко, само да се омекоти. Маха се от огъна, за да поистини. Тогава се слагат шепа орехи в него. Слага се аз задължително от шарана и от другата риба. Никога не махам дреболиите, било хайвер, било ядки, било дропчето. Това е много полезно и това при... тези неща съдържат много витамини, което хората не го оценяват. Направо го хвърлят. А това са витамин А, витамин Д и много други компоненти, които са много полезни за здравето на човека. Това го слагам в пълнежа, слагам много миризми, най-вече чубрица и черен пипер, и с това нещо напълвам шарана и го слагам в тавата с малко олио, намазан само, а в тавата се слага вода. Госпожо Николова, казвахте, че в миналото, преди години, държавата е дотирала дейността на рибните стопанства, сега не е така. В затруднение ли се намират в момента производителите на риба в големи количества? Да, изключително сте права в това нещо. В миналото се полагаше усилие за разрастването на рибопроизводството в България, следствие на което държавата даваше значителна дотация за отглеждане на рибата и заради това в миналото цените на рибата бяха ниски. След като се премахнаха тези дотации от държавата, никой не помисли за рибопроизводителите и ние сами трябваше да наваксаме това, което получавахме преди от държавата, следствие на което ние не можахме да вдигнем цените, тъй като рибата става непродаваема. Хората не са свикнали с високите цени, а разхода за отглеждането на рибата си растат и заради това бълшинството пък от колегите или фалираха, или се принудиха да не произвеждат риба. Тъй като ние произвеждаме риба и разходите за фураж, за плати, дезинфекция на води и много други, които са необходими за отглеждането на рибата, калкулацията става така, че продажната цена отговаря на калкулажната. Максимум някъде между 20 и 40 стотинки ние печелиме на килограм риба, но тази риба я отглеждаме за 2 или 3 години. Направете си вие сметка какво печели едно рибно стопанство. Ето защо бълшинството от рибните стопанства в България се закриха.